Здравейте, казвам се Мария Иванова и съм експерт по традиционна китайска медицина. Според традиционната китайска медицина, ние трябва да се грижим за нашето здраве преди още да сме се разболели. И част от грижата за нашето здраве включва да правим очистване или както сега е модерно да се казва, детокс на тялото, поне два пъти в годината. За да можем да изчистим нашите кръвоносни съдове, да можем да изчистим нашия черен дроб, да можем да изчистим нашите черва и лимфната система от токсините, които са се натрупали през зимните месеци. Какво представляват токсините? Това са отрови в нашето тяло. И когато ние почистим тялото си от тези токсини и, както споменах вече, съответните органи, ние помагаме на нашето тяло, на нашия организъм по-добре да работи и да се справи с предизвикателствата, които срещаме в живота. Кой се интересува от ефективна програма за детокс на тялото през пролетта, през месец март? Моля, пишете ми. Свържете се с мен на WhatsApp на телефон 079 70 40 46 30. Този телефон е за Великобритания, така че ако сте извън Великобритания, можете да сложите плюс 44. Плюс 44 79 70 40 46 30. Профилактиката е по-добра от лечението. Бъдете здрави!